Съвременни коледарчета, не с народни си, да спази традицията. Също иска да му изпеете една песен. Хайде напред, Ладе, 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 Коледо, мой Коледо, родило се, Коледо, родило се, Браво и на коледарчета! Заповядайте ви да изпеем всички една хубава коледна песен. Хайде, Росе, хайде всички момчета, заповядайте. Perunco, digo puta vez, Perunco. Give me space, sir. Perunco. Водят
надявам се гостите са съгласни, че мисията по спасяването на дядо Коледа завърши успешно. Благодарение на вас, добрият старец утре вечер ще може да раздаде подаръците на всички деца. И така спасихте Коледа, която чакаме отдавна. А дядо Коледа е изпратил подаръци и за вас. Перунко. А вашите родители са ви подготвили големи пъсноти да ви почерпят за хубавия празник. Перунко, мама.